И здравейте хора! Днеска ще играем една много стара игра. И не е много дялна. Преди беше малко известна, сега не е известна, но малко е гнусна, тъй че за хората, които ни им понася да се махнат. Не да се махат, ами изгледайте другото видео в моя канал. Тъй сега почваме, че много се забавихме. Така. Опача. Но съм тъп. Така. Обърках копчето. Тъй, сега ще го оправим. Започваме от начало, защото съм го минал вече. Не че помня какво съм правил. Ама да, сега сме това малко нещо. Той сега не се вижда хубаво. Ние сега сме ето той нещо, да. Той. Ето и. Така. Не знам каква ни е целта. Аз знам, да избягаме. Сега първо... Ела тук. Така. Сега... Е тази врата. Опа, сега ще кажа сам да ги убиете. Вау, каква хубава стичка имам. Ай, мало да се разтъмсваме. Ето тази врата, където соча в момента. Ние трябва да я отворим. То трябва малко трудно става. Първо сме надолу, аз забравих. Да, ето и помня. Просто да спестяваме време, да не се бавим. Затова съм го играл. Горе-долу да знам на къде първо трябва да се отиде. Сега ето това като го направя. Се вградила в стената. Не знам как, ама става. И това започва да се отваря. Едната врата вече започва да подскача като ненормална, тъй че ще стане работата. Ще превъртят това ниво. Опа. Това. А така. Сега има тук и някакви пичаги с пистолети. Дето сега ще започва да ме гърнят. Като навият. Направо. Майната ти, защо ме стреляш, бе? Опа. Добре, фана ги. Всичко е под контрол, драги зрители, приятели, които сте ми там, не го знам. Опа. Айде, пуснах паежната. Накратко в тази игра съм някакъв паразит, който за цел му е да избяга от това тъпо място, мисля. Не съм носил. Майка ти да лепя. Опа, така. Не сме изпасували. Няма такива неща в моя канал. Просто се отпуснах. Тъпата камера много ме дразни. Така, колко повече хора ям, толкова по-голям ставам. Зависи колко мутации съм отключил. Накратко, ако продължим да играем тази игра, ще ви разкажа, ще се разясни. Така. Той войник сега стреля огън. Не го знам войник ли, страда ли, кафе. Айде, умря. Не е умрял. Пищикът ненормален. Защото го фана. Мене ми е много забавно с тях, защото тях не мога да ги разкъсам, просто ги мятам като някакъв ненормален. Но ми харесва като ги убивам, просто да ги мятам на всяка. Добре. Тия са гадни същества. Не, че ние сме по-хубаво нещо. Що щупи лампата, бе, брат? И след тази сръчка, като я дръпна, ще излезе един много бейсик робот, който просто направя така. Още преди да изляза, просто го фащам. Започвам да го блъскам навсякъде, за да се щупи, понеже така трябва да се направи. Не може го издеш него. Не да дръпнем тази лампа, защото е така. Сега, това нещо като го направя и ще се отвориш малко от вратата, също така ще порасна малко тъй. Паразита ще стане по-голям. Ето. Така. Сега тук ще мутирам и ще стане мини Шрек. Не Шрек. Да. Направо Гига Шрек ще станем. Значи тая мутация сега. Пау! Сега влизаме тук.
и станахме по-големи. И като направим така и да почнем да самятаме. Това допреди малко, понеже не бях достатъчно голям, не може да го щупя. Сега това като го насоча на там мога. Накратко, колкото по-голям ставаш, колко повече мутации отключваш, толкова повече умения можеш да правиш. Сега примерно е това, като го пусна и ми са... Стига пищя, и ми са... Вижда къде са ми уния, дето... Местата, дето са... Все едно, от които мога да отварям лека по лека на врата. Как да го обясня? Даже не знам какво е това. Чекпоинт всъщност, защото като умра ме връща там. Тук принцип много съм нагърнал с пистолетите, буквално съм го правил по 1000 пъти, а сега даже нямаха пистолети. А не, ето то си има. А те явно не смеят да ме гръмнат. Те докато ме гръмнат, аз вече съм ги изял. Така. Сега сме насам. Колко има, бе? Още някой го чу как се презарежда. Къде си, бе? Май... И тук е на земята. Ето ще я свалям. Готово. Тъй. Добре, някаква тъпа ръчка. Нека я цъкнем. Да, тая врата се отваря, където току-що бяхме. Там. И накратко има доста пъзели и неща в тази игра, обаче те са по-напред. В смисъл такъв. Той сега има някакви, обаче са много лесни. Напред съм играл доста и има доста сложни неща. Затова няма да ни е лесно. Така че даже някои неща ще трябва вас да ви помоля малко тъй да пишете в тия коментари. Защото няма стане иначе. Не бе. Те тръби някой път са ми толкова полезни, някой път са толкова ма дразнат. Гледам сега. С кой ми помогна тая тръба, като ма... Брат! Бас тъпите анимации. Да им показва, че тъпата врата се е отворила. И аз сгорях, докато ми покаже. Така и ти умря също заради мен. И то всички умират заради мен. Така или иначе. Така, помежду другото сега играя на такова ниво, където някои от нещата са ми отключени, а пък от началото буквално си едно нищо. Сега докато не мога ги фаниш, още докато се излизат е много гадно тия роботи. Гледайте какво правят. Те слази като фанах, започва една картечница да гърми от тия роботи и направо такова от всякъде. Тук сега като умреш, ме върне на майната си. Още преди да ги убия и тия човечета. Знаеш, ако бия първо да са на яма, за да стана по-големича. Между другото тук е много яко да ги фармиш, защото аз колко пъти съм ги фармил тук. Просто седиш тук и чакаш да дойдат, ама те сега не идваш, защото са тъпи. Така. Нека да пораснем с едно ниво повече. Да, ето вече сме по-хубави. Един вид. Сега ще се промъкнем от тук. Ще дойдем от ето тук и ще ги изненадаме с друг и нищо направихме. Типично в моя стил. Да си мисля, че мога да правя стратегии и много яки работи, да съм най-умния на света и правя глупости. Айвин, дали фанахте? Що фанах тъпата врата? Маля, как ме дразнат тези роботи. Майка ти не се гордее с теб. Добре, нищо не съм казал, майка ти се гордее супер много с теб. Да, знам, че това е най-тъпата обида или затапка или каквото се води. Обаче защо да не я кажа? Хай, кажете. Няма една причина да не я кажа. Айде, пораснахме и чуваме да ги бием и тия бита къко. Ти на мен. Брат ми гръмнах, не ви ли спършиха тъпите патрони. Не ви ли гръмнаха бушоните. Добре, единия вече го махнах, слава богу. Нека дойдем тук да се хапнем. Това съм ги взел. Какво такова? Сега ако умра този робот, съм толкова разсъвал на цели си.
справихме с тия тапунгери. Мразя ги. Така. Сега напредваме. Май. Аз съм тук ли трябваше да дойда сега? О, да. О, как пищиш в ухото ми направиш. Мога май максимум 3 човека да фана в пайжина. Не ми пука, просто ще ги убия, защото ма дразни как пищят като е нормално, защото аз съм тук. Буквално, ако не ги закачам, какво им преча? Така. И, дами и господа, 1, 3, отворихме вратата. Това е много яко. Нека вземи ни крака със себе. Това е глава. И ми жалко. Исках крака, ама явно само това има в менюто. Така. Мисля, че сме насам. Не знам на къде сме като цяло, ама вървя в някакви тунели. Да, насам сме, обаче има още 15 стаи сигурно да мина. Не! Тъй. Тая и още 2 мисля, че са места. Пъта врата, що не съм я скърчил до сега. Така. Да. 2 места са и... Айде. Да нашмуга тунела. И като цяло това е мини нивото. Играх него защото някак си не ми харесва да тръгна да правя нещо и да го оставя на половината и другите нива просто са по-дълги. И затова реших да изиграя малкото ниво, пък други епизоди, като ги правим по-дълги видеята, вероятно ще ги играем дългите. Това е една по-гнусничка игра, но някак си забавна. Защото просто гледаш как хората се опитват да те убият, а ти буквално пускаш една пайжна и те няма какво да направят. Или ги фащаш с това, те буквално се във въздуха и пищят. И някак си също не е много забавно. Като цяло това е малко така изродско. Но все пак, не знам, може да стават забавни неща с това. Така, развъд също и мозъка, защото има някакви мини пъзели така, нали, съвсем малко, но... И като цяло това е от видеото, някакво се обяснявам повече. Хай, чао там от хляба. Нека така се казваме. Ай, чао.